Здравейте, започваме с някои от темите днес. Последните промени в изборния кодекс би трябвало да докажат пред сънародниците ни извън България, че правата им няма да бъдат ограничавани. Това коментира председателя на Комисията по правни въпроси Данаил Кирилов. Основните промени в изборния кодекс се отнасят за въвеждането на еднакъв единен брой 60 заявления, които ще се изискват, за да се открие изборна секция в чужбина. Другия нов момент, след дългострадащите промени, е, че броят на секциите, които могат да се открият в една държава, е 35. Мятам, че при всички положения би трябвало да докажат пред нашите сънародници извън България, че тяхните права няма да бъдат ограничавани и че има общо принципно решение на българската държава по отношение на гласуването. Смятаме, че минимум, т.е. максимум 35 секции удовлетворяват активността и инициативите за гласуване, дори за най-големите български общества, където и да се намират те. И в Англия, и в Съединените щати, и в Испания, и в Централна Европа, включително бих казал и за българските сънародници в Турция. Смяна на посланиците в мисиите ни в чужбина стана повод за поредния скандал, в който беше забъркан президента Росен Плевнелиев. Правителството предложи на държавния глава подмяната на 16 дипломати. 4 от тях са от администрацията на Плевнелиев. От БСП предупредиха, че смяната е незаконна, защото прехвърля допустимите по закон политически назначения до 20%. До момента те обаче при дипломатите са близо 30%. При предстоящата втора и трета група посланници тази цифра ще расте още, предупреждават от дипломатическото дружество. Елеонора Христозова обобщава назначенията до момента. С дипломатически пост предстои да се здобият началникът на кабинета на президента Деяна Костадинова, която ще замени на поста постоянен представител на България в службата на ООН и други международни организации в Женева Иван Пиперков. В служебното правителство на Марин Райков тя беше вице-премьер и министър на социалната политика. По това време тя беше и съветник на президента по социалните въпроси. По-късно стана заместник социален министър в първото правителство на ГЕРБ, а отскоро е началник на кабинета на президента, след като Екатерина Захарева беше избрана за правосъден министър на мястото на напусналия Христо Иванов. Началникът на протокола в президентската институция Иван Кондов ще бъде изпратен за посланик в Испания и Андора, а Мартин Иванов, който е секретар по култура, образование и национална идентичност, ще бъде посланик в Финландия и Естония със седалище в Хелзинки. Иванов беше министър на културата в служебното правителство на Марин Райков. Посланникът ни в Словашката република ще бъде сменен от Йорданка Чубанова, която е съветник на президента по европейските въпроси. В служебното правителство на Марин Райков тя беше началник на кабинета на тогавашния регионален министър Екатерина Захарева, а в правителството на Георги Близнашки беше заместник регионален министър. Сред имената, които ще бъдат сменени, е и това на генерал Никола Колев, бивш началник на генералния щаб на армията и дълги години началник на кабинета на президента Георги Първанов. Генерал Колев ще бъде освободен от поста посланик в Холандия. На негово място ще бъде назначен Румен Александров, който към момента е заместник външен министър. На мястото на посланика ни в Грузия ще бъде назначена Десислава Иванова Козлева, а в Южна Африка отива Красимир Стефанов. Оляна Богданска, която е директор на дирекция във външно министерство, ще заеме поста в Унгария. Нов посланик ще има и в Аржентина, Андрей Техов, който също е кадър на външно. Новият посланик в Кувейт ще се казва Борис Борисов. В Румъния отива Тодор Чуров, който има солиден дипломатически опит. В Япония посланик отива Борислав Костов. Василий Такев отива в Португалия. Такев е постоянен секретар на външно министерство. С нов пост се здобива и Августина Цветкова, бивш генерален секретар на Атлантическия клуб, заместник министър на отбраната в първото правителство на ГЕРБ. Тя ще бъде посланик в Босна и Херцеговина. Радко Влайков пък ще бъде новият ни посланик в Сърбия. И предишните ни президенти също са назначавали свои съветници като дипломати в края на мандата си. За посланическите назначения и гласуването в чужбина говорим сега с депутатите от Комисията за външна политика в парламента Валерий Жаблянов от БСП, Георг Георгиев от ГЕРБ. Добре дошли на двама ви. Здравейте. Отзад напред започваме обаче. Първо с посланическите назначения. Какво против имате, господин Жаблянов? Това, че господин Плевнелиев е предложил част от екипа си, или всъщност той ли е предложил част от екипа си, или да бъдат назначени за посланици? Не, не е ли обичайна практика това? Така? Нямаме нищо против. Въпросът е да се спазва закона. Когато имаш претенции, че управляваш в името на закона и говориш от името на морала 4 години в мандата си 5, то би следвало на края на мандата си да не си петниш името. Защо е така на БСП? С подобни, ще кажа,
Айде, не са шуробаженашки, ама безпринципни назначения. Не са се, но пък ние допускаме, че като посланици в политическата квота са някакви други назначенията, освен шуробаженашки. И сигурно има и други мотиви. Най-вероятно има мотиви на хора, с които работи в един екип през 5 години и има някакъв ангажимент към тях. Аз го разбирам в това отношение, господин президент. Но въпросът е, че закона е ясен в това отношение. И тук отговорността е не само на президента, отговорността е на министъра на външните работи, който прави предложението. На Министерски съвет също, който взима решението и предлага на президента. Тоест, това е една, нали, тя конституционно, законово определена процедура по назначаването на посланиците, но когато и изпълнителната власт и господин президента нарушават ясно записани в закона изисквания, то смятам, че най-малкото, което може да направи опозицията, е да напомни, че има закон. И второ, което ние направихме в пресконференция, е да обявиме, че в момента, в който БСП има възможност, струва ми се, като гледам как се развива политическата обстановка в страната, това няма да е толкова далече във времето, ще редуцираме политическите назначения до законово записаните изисквания. Чакайте, че се усмиха, господин Георгиев. Кажете, сколко сте надвишили допустимата квота от 20%? Казвам сте, защото ГЕРБ все пак е основна партия в управляващата коалиция. Първо ми се струва, че явно темите на опозицията се поизчерпват и вече се захващат и с темата за посланиците и с външно министерство. Територия, която доскоро БСП считаше за запазена тяхна, която може да бъде доминирана само от левицата, но това не е така. Първо трябва да кажем, че термина политически назначения е некоректен. В закона се говори за външни назначения и това е практика, която се употребява в много европейски държави и тя е утвърдена. В момента от 98 постоянни представители има 19, като тенденция до края на годината е те да станат 23. Сами разбирате, че няма как едно човешко... 23 има нови, не ви така, 23 има от 98 външни назначения. Сами разбирате, че няма как един човек да бъде разделен, така, щото той да се помести точно в 20%. Тоест няма как да има 22,5 посланника, за да могат те да бъдат вместени в тези 20%. Надвишаването дори и да съществува е съвсем поносимо. И то съвсем се помещава в предвидената квота от 20%, която е заложена в закона. Само тук ще направя едно уточнение, едно припомняне, че закона в този му вид за дипломатическата служба е приет през 2008 година от кабинета Станишев. Именно тогава, евентуално законодателя залага тази презумпция да могат външните назначения да бъдат правени, а всъщност БСП е партия, която е показала, че именно политическото много често е доминирало. Това, което в момента се случва, не е нищо по-различно от това, което има в закона. Добре, но признайте, че има аргументи за това, което се говори за някакъв нов морал, за някакви реформи. Нужно ли да се повтаря същото, което, заради което си отиде от правителството Орешарски? Нали? Аз не мисля, че в момента има нарушаване на морала. Няма нещо, което да е извън закона. Колко посланици бяха назначени по време на правителството Орешарски? Политически назначения. Или добре, както казва колегите, външни назначения. И господин Вигенин, и господин Калфин, като министри на външните работи, осъществяваха такива назначения и може да се употребят и имена. Дори в институции, като Световната търговска организация, където беше назначен втори представител, при положение, че вече имаше един, а знаете, че Световната търговска организация е в юрисдикцията на Министерство на икономиката, тогава беше направен един законов едно законово отваряне кога на вратичка. Кога тогава? Папаризов, когато господин Папаризов, когато беше назначен в Женева на една немалка заплата, когато при наличие вече на представител в Женева беше изпратен втори. И защото нямаше как да стане това през Министерство на икономиката, той беше намерен начин да бъде назначен през външно министерство. Има и още няколко такива имена, които могат да бъдат говорени. Така че не мисля, че БСП е политическата сила, която трябва в момента да спекулира с тази тема. Абсолютно нищо няма, което да се прави извън рамките на закона. Добре, не е ли малко несериозно да се правят посланически назначения, за да благодарим на някого, че ни е свършил някаква работа или защото е така да му направим някаква услуга? Не знам, не упростяваме ли толкова много разговора? В крайна сметка, пък от тебе си говорихме с колеги, нещо да знаем от някой наш послани, което да е направил. Не мисля, че в момента се прави нито едно назначение, което да бъде в услуга на някои хора, които и се изпращат, са хора с утвърдени компетенции, хора, които са работили в определени сфери, хора, които имат морала и достоинството да защитават интересите на държавата в други трети държави. Имат ли опит хората, които са предложени да бъдат назначени, за които е издаден указ май вече? Съм затруднен да намеря аргументи при така поднесените факти. Разбира се, че е затруднен. Няма какво да се каже. Когато се казва закона се нарушава, но с малко, но може да бъде нарушен, защото това излиза от думите на колегата. Не, господин Жаблянов, какво... защо не излиза не, това? Вие сам разбирате,
че няма добре, как един човек кажете, да бъде разделен. Като решите, че се приключваме, кажете да кажа да и аз нещо. Ами не мога, когато спекулирате, да си замълча. Извинявам се. Добре. Надейте. Значи, вижте, закона се нарушава. Не само се нарушава закона, нарушава се и така наречен обществен морал. Защото не може всичките ви сътрудници в края на мандата да ги изпратите за посланици. Това, което прави експрезидент. Не може, ама и господин Първанов прави. Не виждам тук какво повече може от това да се каже. Обществото ще прецени. Сега ние може всичко да говорим тук. В момента сигурно колегата ще донесе вода от 9 дерета и ще говори за парламенти, за които не е помислил, че може да ги оценява, тъй като тогава не е бил на такава позиция и на други решения. Но струва ми се, факта, че се нарушава закона в момента с дипломатическата служба, не успорим. Дори и те не го успорват. Тогава, вижте, или в България се разбираме така, т.е. нашата държава се изгражда върху разбирането, че закона е закон и той се отнася и за президента, и за народните представители, и за гражданите, които не са в държавните институции, или закона може да се нарушава и има пожелателен характер. Ако закона в България има пожелателен характер, то ние ще наблюдаваме това общество, което има. А вие защо сте използвали тази вратичка с назначаването на втори наш представител в Женева, за което говорите? Аз не съм запознат с конкретния случай и не мога да го коментирам в случая. Напълно е възможно тогава министъра или институциите да са преценили, че е необходим втори представител. Изтегли ли го това назначение? Доколкото знам, още е там. Още да. А защо не сте тогава, като сте видели, че има нещо нередно? Защото той е назначен през Министерство на външните работи. Вие сами разбирате, че когато се правят определени назначения, особено в трети държави, е много несериозно да се прави едно изтегляне с подмяната на властта. Това мисля, че можем да се съгласим. Когато търсим устойчивост за външните отношения, това е нещо, ГЕРБ, което все пак е политически облика на държавата. В парламентарната асамблея на Съвета на Европа към нашето представителство там. Смениха посланика непосредствено преди България да поеме председателството и създадоха суматоха в нашето председателство, което е неуспешно. Това е един въпрос, който БСП до сега не го е поставя, понеже ставаше въпрос за външната политика. Имаше въпроси в парламента към министъра на външните работи относно нашето председателство. Председателството на България на Съвета на Европа е едно неуспешно председателство. Подготовката беше лоша. Посланничката беше сменена в навечерието на самото председателство с едни измислени обвинения във външно министерство и беше докаран друг посланник, след като нашето председателство беше започнало. Добре, за какво се прави всичко това? Дайте малко да. Искам само да ви обърна внимание. Този случай не е известен на обществеността в България. И аз за първи път мисля, че в това студио обръщам внимание върху него. Защото не желаяхме да се поставя този въпрос, докато тече нашето председателство. Но това беше акт на Министерството на външните работи и на правителството, който беше абсолютно неоправдан. А защо беше направен? Беше извършен само с политически мотиви. А в Страсбург, извинете, беше изпратен представител, който е в пенсионна възраст. И тук бих желал да чуя какъвто и да било аргумент. Господин Жаблянов навлиза в тематика, която не е от компетенция нито на Народното събрание, нито от неговата лична като народен представител. Тук обаче говорим за нещо друго. Е, нали за това говорим, за посланици? Не може да се говори за нарушаване на закона. Извинявайте, как да не е от моите компетенции? Когато... Аз съм представител на България в Съвета на Европа. И имам конкретни впечатления, господин ангажименти Жаблянов и политически отговорности там. Жаблянов, и когато българската е дипломация, най сега виж почакай. Когато имаше когато българската дипломация, водена от този господин министър, реши да смени по политически причини посланика ни в Страсбург, са, когато ги ние поемахме. Назовете ги. Назовете ги. Просто предишният посланик беше назначен от предишното правителство. Не, това не беше е му прекратен мандата по средата. Това е в отговор на господин Георгиев, който казва, че нямало да такива говорите, аргументи. По принцип не е аргумент. И да казвате, че председателството и да говорите, че председателството е неуспешно, трябва да го базирате на някаква фактология. Да, мога веднага да го базирам. И представянето на българските приоритети беше припознато в Съвета на Европа. И начина, по който то не е въпросът да си представите приоритетите, и финализирането също беше. Въпросът е тези приоритети, да, които са заложени в началото на принцип за външна политика, още повече като знаем какви резултати реализира правителството на БСП във външната политика. Много добре знаем тежката изолация, в която беше поставена държавата по това време. Много добре знаем в какъв дискурс се намираше държавата по време на кабинета Орешарски. Какво се намирало? Много добре знаем. Не, в какво се намирало? Говорете, господин Жаблянов. По какъв начин страната се припознаваше в лицето дори на нашите европартньори,
По начина, въпросът по да който бяха спрени да не думи с без значение в студиото, аз така, мога да изчакам малко. Мисля, че БСП... Но държавата не може да се намира в дискурс. Не мисля, че БСП може да говори за външна политика. Не и със самочувствие. Може БСП защото да говори за външна политика. Знаете ли защо? БСП, външната политика. Знаете ли защо? Защо БСП може да говори за външна политика? Не да говори. БСП може да води. Защо БСП може да води външна политика? Защо да може? Казва, че повечето от вашите кадри са от държавна правителството сигурност. Министър председател от БСП през 2007 година подписа членството на България в Европейския съюз. По-голям външно-политически акт за последните 25 години. Официалният отговор, а не официалният отговор. Как ще отговорите на твърденията, че сега имате нещо против? Просто защото голяма част от представителите, така от дипломатите, за които БСП иска да бъдат върнати отново на дипломатически длъжности, всъщност са били част от държавна сигурност. Вижте, приписвате труда на 20 години на няколко подред правителства на едно единствено, само заради това, че формалният акт на подписване на присъединяването се случва през 2007. Той беше много това фактически, не е честно към всички останали, които са били преди този акт беше много фактически. Защото само ще ви припомня, че в началото, след промените след 89-та година, БСП е против влизането на България и в НАТО, и в Европейски съюз. Добре, припомнихме да го до тук. Иначе, ясно е, че всички може да се похвалите с нещо. Дай се да видим защо са толкова важни тези посланически назначения. И имат ли те нещо общо с председателството на Европейския съюз през 2018 година, което България трябва втората половина всъщност да вземе? Понеже, има ли нещо общо? Георгиев не е говорил отдавна, той да започне, добре, аз ще завърши. Както искате, както предложите. Всеки един посланник, всеки един консул, всяко едно лице, което представлява държавата, външнополитическите отношения, е важно. И поради тази причина, хора, които ние опит, от ГЕРБ обаче винаги сме казвали, че когато говорим за външна политика, ние трябва да постигаме единение първо в държавата. Аз ви питам вас лично. Кажете ми, вие така, лично смятате ли, че тези хора са добре подготвени? Ние с тези да се сигнали, които излъчваме, да се целим към успешно председателство 2018 година или каквото и да е добро лице в лицето на нашите партньори в трети държави. Да, смятам, че посланиците, които се назначават в момента, са достатъчно подготвени за да се справят с задачите, които ще им бъдат възложени от българското правителство. Господин Жиблянов, вие сте, давайте седам, не ми се сърдите. Достатъчно добре подготвени ли са хората, не, които ще бъдат изпратени там? Има ли някаква опасност? Аз всъщност, опитвам да разбера целта на нашия разговор. Което, да разберем какъв е проблема с тия назначения. Все пак БСП беше против тях. Проблема с назначенията, мисля, че го обясних в началото. А не може само за проценти да говорите. Или имате нещо против човека, защото той не става? Вижте, в случая не става дума за някаква персонална преценка. Става въпрос за два акта. Един акт е, че се нарушава закон. Вторият е, че господин Плевнелев си изпраща целия екип за посланици. Това са два факта, които са неоспорими. И с това той нарушава закона и го е нарушил и Министерския съвет. А сега тук от колко обяснение ще измислят от ГЕРБ, за да си уредят там активистите на някакви длъжности, това е друга тема. Но за нас, друга тема, като но за нас, за нас, пари, нали? За нас, не е друга тема. За нас важният въпрос, важни въпрос е качеството на българската дипломация. Кажете, за качеството и на българската дипломация. Качеството на българската дипломация, аз преди малко дадох един пример и той е свързан с нашето председателство на Съвета на Европа и начина по който беше сменен посланника в нашето посолство към Съвета на Европа. Абсолютно недопустимо. Второто нещо, което за нас е от значение, това е възможността българската външна политика да посреща предизвикателствата на съвременния външнополитически, глобален и така световния ред. А тя не е в състояние и това го доказа на няколко пъти. Неадекватната ни позиция по отношение, която беше взета на споразумението, което беше подписано между Европейския съюз и Турция. България подкрепи това споразумение. България и до ден днешен търпери какво ще бъде решението на Европейската комисия за визите и снемането на визите на турските граждани за Европа, защото за другите държави. Много категорична позиция. За другите която държави, приятел, ако няма. Жаблянов, за другите да държави, ако не няма, ако да обичате. Позицията за визите бе много конкретна и тя бе приета. И съображенията на България бяха отчетени по отношение на отпадането на визовия режим за Турция. И къде е била тази позиция? Така че нека да не се вкарваме пак защо, в този диалог. Защо аз не знам когато тази ставаше въпрос и гражданите, за защо не я знаят? Какво мисли господин и Борисов? Какво мисли вашия началник да се изразиме така? Интерпретирахте факти. Какво мисли вашия началник за отмяната на визите за турски граждани? Чул ли го е някой в България да казва две изречения? Не. Господин Борисов мълчи като министър-председател на разпит, мълчи. Как така не? Еми не, ми не е казал нищо. Винаги е била съвсем ясна и конкретна. И категорична. Каква е тя? И България има условия, да ви които чуя, е изложила е
още когато се правяха договорките за споразумението с Турция. Е, каква е позицията? Вие не правите... Каква е на Борисов позицията? Кажете тук, нали сте му депутат? Кажете каква му е позицията? Плюс споразумението с Турция. Каква му е позицията на премиера, вашия премиер, против отпадането на визите за турски граждани или за? Че трябва да се изпълняват механизмите за реадмисия. За механизмите за цяла България. Против или за? За визите. За отмяна на визите. Става въпрос просто за черно и бяло. Значи нямате позиция. Става въпрос за изпълняване на определени условия, при които да бъде задействан механизъм. Нямате позиция. Не, не означава, че нямаме позиция. Никаква позиция. Означава, че има представени условия, които трябва да бъдат използвани, за да може този механизъм да се задейства. Така. И вие знаете какво означава това. Всичко знаем. И пак ви връщам в момента, в който вие не правихте разликата между финансовото споразумение за Турция с споразумението между Европейския съюз и Турция. Така, провалихте. И сме имали спор по този въпрос. И тогава вие отново спекулирахте с темата. Но ако така, се върнем, че качеството на нашата дипломация, тук трябва... Те даже не разбраха какво споразумение се подписва и стовариха цялата отговорност върху Народното събрание в един изключително неподходящ момент. Е, вие защо не успехте да се обедините тогава? Нали? Има много кой да се обедини? Много опозиционни партии вече, като гледам, нали, какво? Всички са опозиционни партии. Не можехте кои да са опозиционните, ще ми помогнете? Доста сте, нали? Слушам ви, ето, кажете, кои са? Е, мене ще ме затрудните, нали? Еми, и ваше ли затрудня, и колегата ще го затрудня, защото няма опозиционни, освен БСП. Кои са опозиционните партии, другите? Кои не подкрепят правителството? Защо? Колко, но знаете ли колко, да разговаряте знаете с ли колко и да депутати постигнете... гласуваха външния дълг от 16 милиарда, който взе това правителство? Колко депутати? А, не отивайте се в тази тема за посланица. Е, това, да това е управляващо мнозинство. Това е управляващо мнозинство. 200 души. 200 души гласуваха за 16 милиарда външен дълг. Ще кажат ми, отидете на ние избори, пък вие сте на съберете 200. На едни пресрочени избори, например. Ма не сме ние правителството. Те трябва да отидат на избори. Създайте бъркате... условията, за да се случат тези пресрочени избори. Какви условия? Опозицията трябва да покаже, че това, че правителството е некадърно и това е ясно. А-а. БСП не са 40 човека, правителството е некадърно. Това е ясно. А второто нещо, което е, че то се крепи на тези разбити дребни партийки в парламента, които си крепят личния интерес, защото дойдат ли изборите и спадат. Това го знае цяла България. Защо трябва да го казваме даже ние? Забележете, че за БСП опозиция е единствено онази политическа сила, която иска оставка на кабинета. Там не става въпрос за алтернатива. Като опозиция не се припознава партия, която просто предлага алтернатива на управлението. Припознава се само тази, която иска оставка. Това е единствения лайтмотив на БСП. Оставка, оставка и оставка. Какво ще се случва след това, не е сигурно. Но ако се върнем отново към дипломатическите представители, да се върнем. Впечатление прави това, че не се критикуват качествата на конкретните личности. Вие правилно зададохте тази посока. Само ще припомня комисията по външна политика, която се проведе в сряда, когато се правеше изслушването на назначение за посланик в САЩ. Господин Жаблянов, вие не бяхте на комисията. Вие не бяхте там, на блица, за да попитате, да зададете въпроси, които касаят действително способностите, качествата на личността, която отива там. Кога е било това, господин така, колега че, в сряда, Гюриев? В сряда беше. И може това въпрос, обаче времето. Така че, време, когато, вие говорите, ще разберете къде съм. Когато вие говорите за конкретни личности, да, тогава се отнасяте да се каже, какво точно към техните характеристики, за да знаем към тяхната биография. Хората и за какво не може не просто по принцип вие да говорите... Нямаме време. Имам обаче още два много важни въпроса. Да, хипотетично се появи една възможност. Кристалина Георгиева така да бъде издигната за генерален секретар на ОНЕН от независим инициативен комитет. Доколко това е възможно и доколко не е, господин Жаблянов, ще попречи ли това по някакъв начин? За генерален секретар на ОНЕН. Аз смятам, че процедурата в това отношение е напреднала много и това мисля, че към момента е доста трудно да стане. Няма възможност. Или хипотетично има. Занимавали сме се, както казва колегата, и с този въпрос в Комисията по външна политика. Какъв смисъл? Има еднозначна позиция на българското правителство, решение на Министерски съвет, с което е определена позицията на госпожа, т.е. определена кандидатурата на госпожа Ирина Бокова. Така че този инициативен комитет не знам от какво може да се състои. Най-вероятно може да се състои. Някакви... Различни държави, неправителствени организации в Тисна. Ами неправителствените организации до сега не са издигали генерален секретар на ОНЕ, може би това ще бъде първият. Да видим. Възможно ли обаче? Официалната кандидатура на България е госпожа Бокова. Теоретично знаете, че беше назначен втори тур на провеждане така на изслушвания, който теоретично допуска възможността да бъдат издигнати и други кандидатури. Не специфицирам какви точно и кои.
Но официалната позиция на българското правителство е тази. За българската ми е ясно. Аз запитам дали има възможност да има инициативен комитет, който е от други държави. Би трябвало да познавате. Няма такъв инициативен комитет. Това, което го възможно казвате, е абсолютно тогава, безмислено. Защо се появяват подобни твърдения? От различни държави? Е, тук е най-вероятно. Да тези, които издигат, може би ще трябва да ги питате тях. А, още не сме ги разбрали кои са. Като разбереме, ще ги попитам. Аз се безпокоя, че до тогава генералният секретар ще бъде избран, докато разберете кои са. И кой ще бъде той? Не можем да знаем. Така ли? Е, толкова убедено говорите, че вече си мислех, че знаете името на новия генерален секретар. Толкова убедено знаете, така говорите, че знаете какво се случва там в ООН. Убедено знаем докъде е процедурата. Тоест процедурата знаем докъде е преминала. И Ирина Бокова, ще говорихме за дипломацията, така да, и завършваме. Да, минала на първия кръг изслушвания, да. Разбира се, могат да бъдат издигнати още кандидатури, но от отделни държави. Няма как това, което вие казвате. Няма просто... как с инициативен комитет или така някакво. Ами, добре. Вижте, това не е хубаво, кандидатура за кмет на община. Мисля, че тук гражданското общество в България още не може да направи разликата между кмет на община и генерален секретар на ООН. И когато стигнем да правим тая разлика, по някакъв начин може и нещо да стане. Обидихте половината граждани, искам да ви кажа, но добре, да приемам, да. Че ние сме само тези, които аз не могат да правят разлика. Последен въпрос имам към да вас. Доколко е възможно и друга хипотетична теория, която се спряга в момента, Кристалина Георгиева, така да бъде кандидата за президент, например, на партия ГЕРБ, а господин Плевнелиев да отиде на нейно място като еврокомисар? Всичко, което все още е в сферата на спекулацията, не би могло да бъде коментирано. Това е ясно. Кажете ми, има ли някаква пречка пред това да се случи подобно нещо? Плевнелиев да вземе място на Кристалина Георгиева? Да намерим работа на господин Плевнелиев, не мога да разбира. Вижте, българската няма политика пречка, до кога ще се занимава с това? Имаше един министър на външните работи, предишен, пак беше от предишното правителство на успешния господин премиер Борисов, Николай Младенов, да щеше да влече България във войната в Сирия. Тук събираше сирийската опозиция, тези бандити, които в момента ги разгромяват там. Те ги събираше тук в Правец. Спомняте ли си? Спомням се. Имаше атентат в Сарафово. Спомняте ли си тази работа? Жабланов, всичко това беше свързано да с предишната, с предишната външна политика, с предишната външна политика на господин Борисов и външния му министър, който като завърши мандата, го взеха на работа в ООН. Българските политици, една част от тях, изпълняват чужда политика в България. Чужда политика и след това ги награждават с постове. Yeah. И затова моя така призив към българските граждани, които ги интересува политиката и сигурността на България, е да гледат кой къде отива на работа. Това не е работа, това е награда. Добре, в крайна сметка. А въпросът е за какво се дават тия награди на българските политици. За всеки случай, не е за това, че защитили интересите на България. Разбрах. Възможно ли е? Ние още търсим, между другото, политика, който да защитава българските интереси. Мисля, че цяла България е в търсене на политика, който да защитава българските интереси. Не, има много хора, които защитават българските интереси. Не, не съм съгласен с вас. Има много хора, които защитават българските интереси. Господин Жабранов звучи сякаш от позиция на човек, който е ощетен, че няма да получи наградата. Той не цели да изкаже позиция по отношение на хората, които отиват там. А вие пък не ми казахте друго. Може ли господин Плевнелиев да вземе място на госпожа Георгиева? Това не ми отговорихте. Може ли, разбира се. Вие зададохте въпрос в две части. Всеки български граждан, навършил 40 години, теоретично може да бъде президент. И неговото място може да бъде заето от всеки един български гражданин, който е на тази възраст. Добре. Теории и хипотези много да се разгръщат много. Въпросът е каква е истината. Важното е, че отговорихте. Може да се сменят местата. Може да се случи. Може да си ги сменят, но това ще бъде жалко за България. Благодаря ви. Интересен това разговор. Е. Валери Жаблянов и Георг Георгиев от ГЕРБ говорихме за външнополитическите теми от нашата страна. Иначе Турция ще търси премирие с Русия и ще се стреми да стане самостоятелен фактор. В същото време войната в Сирия продължава да генерира напрежение между турската страна, Съединените щати и Русия, от друга страна заради кюрдите. Продължаваме с професор Владимир Чуков с последните новини от Сирия. Останете с нас.